достатъчно умен, за да бъда лице на протест. Вие нямате опит и сте платени платьори на партията комунистическа. Платени сте. По всичко си... Ама кого ще излъжете вие? Мислите, че ще излъжете? По всичкото, което се прави. Всички комунисти... Вие оглавихте комунистическия бунт през февруари. Така, манипулация. Абсолютна манипулация. Но не сме платени. Платени сте. Това не могат да го Те мислят, че са излагали ли някой? Аз му казвам, така им казвах на 7 дни. Идете си, че ще ви бият. Те стояха там накрая. Така и вие ще бъдете линчувани, защото народът му е дошъл. Да, и от тези комунистически истории, които вие ги предавате, аз ги дам от 50 години. Разбирате ли, 30-40. И вие мислите, че някой ще държи. Идете си с добровите, аз ще ви заплаша. Аз няма да ви пипна, няма да ви удара, няма да ви досложа. Но хората ще ви чуват, защото мразят предатели. Предали сте всички. Предали сте. Защо тръгнахте вие срещу ГЕРБ, а не срещу комунизма, примерно? Тръгнахме. Не сте тръгнали. За кое? Всичките, които излезнаха, можеха да си платят сметките. Всичките. Всичките. И какво значи национализация? Ревете национализация. И кого изгонихме? Чуждите инвеститори. Без чужди инвеститори ще се оправим ли? Ще се оправим ли без чужди инвеститори? Никога. Вие от 70 години правите едно и също. Едно и също правите. Вие мислите, че ще излъжете някой. Аз съм до 80 години. От 9 септември 70 години правите само едно. Вие сте едни некадърни престъпници. Сложени са. Вие сте комунисти с едни некадърни престъпници. Унищожете тази държава. Абсолютни комунисти. Абсолютно платени. Не може да излъжете. Казвам ви. Идете си с мир. Идете си с мир. 70 години. Какво направихте? Какво направихме? Аз съм на 30 години. 70 години. И сега ще докарат Жан Виденов. Вие слушате ли ме? Аз съм на 30 години. Как? 70 години сме управлявали. Защо не ви слушат? Всички те... Защо хората не ви слушат? Не мога да кажа, нека господина да каже. Вашето тълкование, всички ние сме разумни и може да тупваме някакви неща, да анализираме. Да, хората са ядосани, наистина. Не мога да отрека в февруари и март месец имаше манипулация, имаше много партийни структури на протестите. Ръководена от вас. Хората не ви слушат, защото са ядосани. Разни други партии в сравнение с вас са направо светци. Вие сте комунисти, сте пълни престъпници. Престъпници и то некадърни. Икономически сте некадърни. За 70 години унищожихте тая държава. И сега и непрекъснато я унищожавате. И два пъти ви свалихме с обща стачка. Ако трябва, пак ще ви свали с обща стачка. И без синдикат ще ви свали. И този път ще идете си с мир.